казвам какво става по въздуха, ако стане нещо. Отиваме към главна направо. Да, да, да. Дешето. Що правят хората кола? А, ехо, voice changer-те трябва да сложим, бе. О, да, нещо. Бързо. Ти си ги след по земя. Аз съм готов, бе. Че и аз трябва да сложа. Е по въздух, няма как да начият. А да, след като... Да, слушам. Дай път, друга няма хеликоптер, не ми е тук на тези. Стенсирайте, колега. Само се са. Как са с Волатов? Момчета е. Аз про... Да. Викайте някой малко по-главен. Но тихо хито хеликоптер още от предната банка. Викайте някой малко по-главен. Какво има? Ай, искат някакво по-главен. Само да ви кажа, че това ми ти беше дига 500. Как дига 500, ме? Али по 300 сяха да дигат всички? Казаха, че искат някой по-главен долу. Идемахме до лаптопа и това беше. Направо се прекратил. Лична се от мен. Набил им се прекратил обера. А кой ви казах? Прекратил им се обера, стигнали до някакъв лаптоп и да. Еми, значи не знаят кога да правят. И че ще бъдат... Не знам, че този с карабината не се чува. Само един, само един. Мога да обират? Само един. Той, който е дигнал ръце, не се чува. Аз ще отида, ще отида. Излизай отвън, излизай. Добре, имаш оръжие в ръката, какво ми говориш, кафе да си зигнете ръце. Така вече нямам. Да, ще трябва да изчакаме някой. Може да му кажеш на нас. Ти ми се слуши, как ще га 500, където ти ми се слуши. Много бързо, ама не мога завива. А прекалено бързо, имаме ти го. Чека малко ситуация. Какво става, брат? Ти направо левнаха от тук. Ти вляда в радиото. Връщата. А, чуете ли му полицаите? Да. А, кои бяха тия, които дойдоха на главна и се стръгнаха? Не знам, ние тръгваме на там, има ли някой? А, да, има главна банка. А, да, ние идваме на там. В радио леви. Ще прегледам. Бопаджиите, преговарахте ли или? Не, това ще чакаме. 10-4. А, какво е извън от това радио? Да, аз съм червя. Значи, отговаряйте вие, момчетото, моя екип е само една патруга, така че... Четете ли? Да преговаряме ние така ли? Не, ние идваме на 6. Обичайте ги се споразумеят там с колеги, че те са младени по. Добре. Хуа, аз напускам това радио, влизам. Добре. Кой бе? Полицаите идват, само че бил само един екип. Армейз ли са чува, бе? Да, бе, така пред клуба нещо, да. Да, пред клуба вляза някакъв заселен. Слизай от колата. Врачил съм ти. Слизай от колата. Слизай от колата до 3, 1. Две! Три! Защо блъскаш ти тук сега? Защо блъскаш? Мен си блъскам. Ръцете! Кажи им. Колеги, има Синурус, паркиран пред Вейшен Ваймвуд. Прегледайте го. Синурус ли? А пред Ваймвуд Вейшен Ваймвуд. Оле. Ти нали знаеш някой да спа? Да, разпа. А, да, сетих са. Някой да отиде да го прегледа. Номер случайно да не пише Лест. Знам, някой да отиде. Не го виждаме отгоре. Ще преговарям. Къде го пише Лест, да? Кой да отидем? Аз и...
На номера ви викам, айс. Аз си Валко, на кой номер? На Урса! Урса, тук Вайнвуд, Вайнвуд Фишен пише, не виждаш? Е, ела да го проверим. А, да, да, да. Кажи да съм мърна там. Вчера пусаха главна банка. Нека да офис полицията, защото... Да напуснат района. Жете там 2-3 бариери от ляло дясно. Само една патрулка ли дойде, бати смешни си? Еми да, аз бях само един екип. Май... Един екип от това, ма и ние. Добре съм, добре съм. Пуснаха, ма заложничката е... Ще може да вляза с вдигнати ръце, за да преговариме, за да не викам. Караше Урус, ако се учеше препоръч. Ага, ясно разбрах. Моля? Аз съм заложничката и... В колата кой е? В колата на Уруса си мен. Он си, който заспава миналия път. Ясно, ясно. Чек, чек. А пък в заложничката е божки. Аз съм... Мамо... Мина. Полицай вече е вътре при нас. Лагано, качва се. Добре, искам да попитам да. Заложничката. Ще карай май другия хеликоптер, че то се куца. Медицински екип. Кое бе? Кой е хеликоптер? Другия до нашия. Купи един педикюр има ни. Това не може да го изсигурим, а ние така. Кой стреля там? Кой стрелно бе? Отзади, отзади има един, отзади, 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 отзади има. Един има отзади срещу вас. Куп 33 бе, мчета. А не. Само това ли ще бъде? Това са от Кубове. Дера от Кубове в храната. Ти ли гърмят? Ние не полицай и гръм. Ако се стигне до престрелка с леки, тежки. Добре. Вие уръска с първо на дразни, как си там всеки. Ако се стигне до престрелка с леки оръжа. Чист път наляво с леки оръжа, ако се стигне до престрелка. Полицата. Слушайте ли ма? Да. Аз отива в уръса 100%. Чакай. Кой стреля? Заложи. А, не, бега, бега. Добре, едната. Един е на земя екип да следи Руса. Абе, няма смисъл. Заложничката е ли? Заложника го вземайте обязателно, да знаете. Полицая. Полицая да кажа направо да ги даде. Знаете, полицая да взема заложника. Абе, бабчия! Значи нещо... Или бяга долу с полицата. Вижте, заложничката там е подрепи от... Да я вземеме. Да. Белия, този бяга долу полицата. Града, не знам или искате някой колеги. Направо да, вие вземете. Някой от колегите да каже на полицая да каже да вземи заложник в обезвата му. Да. Може парите да са в него. Точно. Пушат мои парите да са в него. Шизука ми... Добре, ама... Нали знаеш кой е? Да не скат кафа, момчета. Няма. Значи, заложника непременно да са вземи, кажете полицая. Оставаме сами тука. Ники. Без полицай. Добре, ние се справим с пъпо. Ники. Полицай да го носи в репил на пъл. Не, какво е заложник? Пускат заложника, като се качи в колата, тогава затръгва. Аз казах кой е заложник. Ще го правя. Еми супер, супер, тръгвам в репил да отиде. Баба Джи, качвайте се по колите. Еми ако са готови, да. Чакайте бе, чакайте, поправяме нас. Добре, ще му слуша ги. Кога да ги пускам? Ако сте готови, пускай, ние сме готови. 3 секунди, 3 секунди до прокола. Добре, тръгвайте. Наляво казаха, нали те? Някой трябва да вземе заложника. Чакай ви за леки или тежки, кажете. Ние двамата по-точи. Ето ги, полицаите с нашите каски, няма проблем, те всичките... Къде? При кого че заложника? Някой да пита за леки или си заложника. Дръжте заложника, дръжте заложника, дръжте заложника. Искаш чест път наляво, само да кажа. Добре, заложничката да влиза в патрулката и да той да я носи. Май че в лявото. Колеги, излизи да не те грам. Добре, искам някой да остане зад заложника, да е вървете. Чухте ли да я вземе, защото знаете за косалка си? Да бе, да знаем. Кажете сам като тръгвате, ние сме готови. Чист път наляво, това означава наляво, наистина наляво. Колата ни в момента е закушена. Колега, ти си най-луди. Добре, качвам за сега, само да кажа, наблюдайте, то Сурус ще прави проблеми, аз и към. И тази патрулката ще не е чиста.
Жичка тръгва. Ние ще сме за мен. А, добре. Ей, тук си. Помец, обиша, ако го... ако карат на някаква права сме там и хеликоптера няма го хвана. Спока, спока. Спокойно. Заложничката най-важно да е прибрана в патрулката. Да, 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 защото и тя е полна да го разбира. Замина ли тя патрулката, не виждам къде. А, и там... Преместиха, защото... Ремаха. Излизам. Опа, Джей, готови ли сте? Да, да, да. Давайте, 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 чуйца. Госпожо, в тази кола, в тази кола. Ако и няма патрулка, ти един да я взема в фирунтия. Ей, помоля да дойдете с нас в репел да... Аха, добре, давай. Давай, тръгай, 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 тръгай. Ето, ти изнесе, брат. Аз ви казах на завой и го няма никъде. Виждаме ги, виждаме ги, добре, добре. И поне на завоите сме добре. Ами, мини паричен, например. Ей, също ми на нас, дай, минам. Никога шанс, никога шанс. Те не знам и какво шанса с тимица биш. Ей, мисля, че ще лядат по магистралата, да. Е, са няма, е, са ще избегат. Не, няма, ми... Едва ли, аз тъпи... А има 4 минути за питване в ръпо. Но то ние не мога ги видим вече, брат, какво. Ихи, те вече са майко. Откарат дилъра ли е тази кола? Не, не, не.